Вчера, 18 октомври, в Пирдоп се проведе заключителна конференция по проект за изготвяне на стратегия за развитие на местната инициативна група Пирдоп, Копривщица и Антон. Събитието се състоява в конферентната зала към читалището в града. Присъстваха представители на трите общински администрации, местния стопански и нестопански сектор. Присъстваха още представители на управния съвет на МИГА. Беше представен на кратко проекта на стратегия и беше отговорено на възникнали въпроси. Стана ясно, че при одобрение на стратегията след около година вече ще могат да се подават конкретни проекти за финансиране по отделните европейски и национални програми. По различните мерки ще имат възможност да се възползват бенефициенти от публичния, стопанския и нестопански сектори на територията на трите общини – Пирдоп, Копривщица и Антон. Повече по темата може да гледате в разширения репортаж веднага след новините.